приятелите, които се намираме в Казанлък, пред един парк, който приема биткоин. Знаете ли как се запознахте с биткоин и какво помогна? Още към края на 2016 година започнах да се интересувам от биткоина, благодарение на една моя преподавателка в университета. Моите родители като цяло са финансисти, счетоводители, имаха си фирма и искаха да се занимавам с нещо по-интересно. Предприемаческо виждане. В принцип аз съм с 4 дипломи по икономика даже. 4 дипломи. 4 дипломи. И най-добре финансов актив? Като цяло, да, естествено биткоин. С един мой много добър приятел, той ми е като брат, и двамата с него му учим да пушим наргилета. И по време стоя си на компютъра, работя си, правим си проектите, и си пушим наргилета и викаме, що да не си отворим едно барче. И аз тогава беше реално миналата година и биткоина беше добре като цена. И викам, що да ни кеш-аут на малко. А как кеш-аутна? Тогава още трябваше да се узаконя парите и нямаше как посредством да платим на човека, примерно, за да ни даде място и така нататък за зареждане, през предпродажба от борсата към PayPal към банката се препродава и оттам плаща си данъците. 10% от сумата. И така стартирахме и до ден днешен върви добре. Между другото имало няколко плащания до сега, което е доста интересно. Не очаквах за нашия град. Когато го отворихме, викам, задължително трябва да го регистрираме, защото все пак това да ми е в сърцето биткоина. Така че. Стойно за стойно. Да, разбира се. Добре. Доста интересно. Благодаря за информацията.